продължаваме с коментарите в студиото на темите по водещите новинарски акценти от седмицата. Мой събеседник в студиото е господин Петър Стоянович, бис министър на културата. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Така ви представям, може би и по друг начин, разбира се. Но да започнем с това, да направим един мост от предишните ни събеседници в студиото. Това бяха майка и баба на деца с увреждания. Знаете, че техните протести са отдавна, те са навлезли от в темите на новинарските емисии, постоянно се следят. Една тежка тема, разбира се, но имаше едно изявление от страна на управляващите, че повече пари като се дадат, проблема ще се реши. Дори повечето от парите, които се дават за деца с увреждане, били от тези, които се дават за култура в страната. Трябват ли изобщо да се правят такива разделителни линии в страната, господин Стоянович? Сега аз трябва да призная, че в социалната сфера не съм много компетентен и слава Богу, че не съм на място нито на едните, нито на другите, да не дава Господ. Но разбира се, когато говорим по същество за проблемите, най-малкото като граждани трябва да имаме позиция. Разбира се, че е удобно да се дават такива примери. Сега културата, разбира се, тя е, винаги е най-малкото куче и най-лесно е рита, защото е накрая на опашката. И винаги е било така. В България културата е недолюбено дете. Отделно от това е и недофинансирано, естествено, винаги била. Не знам дали е правилно в една държава една малка част от социалната политика да изразходва повече пари, отколкото цялата култура. Аз лично бих казал по-скоро не, но не да се взима от едните, а по-скоро да се додава на другите. Къде е според мен големия препъни камък даже и в темата на тези две клети жени? Проблема е, че може би не е достатъчно да дадеш един камион оръжие на едни хора, които не знаят точно как да се бият. Трябва да покажеш схемата, механизма, по който това да стане. А дали ще им додадеш повече оръжие, после... Тоест, тези пари, които се дават, вероятно е много добре да бъдат опаковани по начин, по който от държавна гледна точка ще се изразходват правилно, т.е. няма да потънат някъде. Но, тъй като това е много деликатна тема, трябва да успокоят и тези хич немалко, между другото, български гражданки и граждани, които отнемай къде са потърпевши в тая, губещи са в тая. Не само това, животът им е подчинен на грижите. Мен ако ме питате, това не е живот. Да извиняйте, позволявам се така малко по-свободно да го кажа. Който не е бил на това дередже, не знае какво е и дано никой да не бъде. Добре, да поговорим за това, за което ви поканих. В момента да се съгласуват бюджетите на различните ведомства. Подготвят се и парите за култура за следващата година. Вие като човек, който сте били вътре в тази сфера, къде бихте поставили акцента за средствата за култура за следващата година? Какво бихте казали, искам повече пари за еди какво си? Аз си позволя, ако наистина да имат така интерес към културната тематика в управлението, администрирането на културата, бих си позволил да назова другаче проблем. Както и в културата и в другите сфери, има става въпрос за културата. Ние винаги казваме къде да додадем нещо да закърпим или да затворим нечи уста най-често, за да може да си осигурим някакъв вид комфорт. Дали на правителствено ниво, дали на местно, няма никакво значение. Проблема е друг, особено в сферата на културата. Тя, както казах, поради факта, че е най-недолюбеното дете и някакси то се смята за необходимо зло. Абе има там някаква култура, която крета, има някакъв клетник или клетница, която се явява в Министерския съвет. И в зависимост от това, колко е така, стабилно правителство и колко е щедър или осъзнат финансовия министър, той дава или не едни пари на другите. Според това е изключително грешно. И аз затова смятам, че една от най-неблагодарните роли е тази на човек, отишъл в Министерство на културата с желание да свърши реална работа. Защото там има проблеми от десетилетия. След края на комунизма, докогато културата беше финансирана по съвсем и управлявана по съвсем друг начин. Тя беше използвана и като пропагандно оръжие. Естествено. Да. Тя беше част от така този социалистически начин на живот. И между другото, немалко хора плачат за онова финансиране, забравяйки нашийника, който пък са носили, но това лесно се забравя. Проблема е в това, че наследените проблеми се тушират, огъня за тази вечер се изгася. Всъщност, ние имаме да свършим, най-малкото първо да отговорим на редица изключително важни въпроси,
от които вече ще зависи какво финансиране ще трябва. Съвсем накратко, за да не губим време. Никой в България не смее да повдигне въпрос колко театъра, опери, оперети, симфониети и прочие са ни нужни. Нужни са ни толкова. Аз не виждам смисъл да има драматичен театър в село Каскетево. Казвам го, разбира се, малко разговорно, но това е абсурдно. Абсурдно. Ние сме една икономически доста слаба държава, за да си позволяваме такъв, аз бих казал, полубароков разкош. След това, колко от съществуващите над 3500 читалища работят реално? 3500, нещо от този обем. Колко от тях работят реално? Колко от тях са само кафенета? Колко са заключени врати? В колко от тях наистина кипи работа? Защото, разбира се, за един малък град или за едно село, читалището понякога е спасително, да, ако за оцеляването на някакъв вид духовност. Населеното място изчезва, така е. Но на други места има буквално читалищни дерибеи, които си развяват байрака. Има други места, в които аз заварих хора, които вече отдавна са покойници, шефове на читалища. Спомням си тогава, може би това вече не е факт, които са заробили, където се казва, в къща си ключи и никой не може да го отключи години наред. И така нататък, и така нататък. Колко пари е нужно на българското кино и какви филми прави то? То е вечно недофинансирано. Те са едни от най... да са живи и здрави. Има много колеги и приятели от тях. Вероятно, доста справедливо. Те са едни от най-високо говорещи. Не бих искал да ги наричам. Привличат вниманието на мнението, да. Разбира се. Това са все звезди. Това е следващия проблем на културата, че всички са от Оскар нагоре. Там няма първи и второ ниво, няма. Всичко е трето и нагоре. Тоест, отговаряйки на тези въпроси, ние ще можем да кажем толкова милиона за това, толкова за това, толкова за това, толкова милиона за пропаганда, че ние нямаме един лев за популяризиране на тия неща. Нашата, примерно, преводна, българската преводна литература практически е непозната в момента, както в, да не, световен мащаб въобще не говоря, в Европа, или най-важното, примерно, в района на Югоизточна Европа, където ние имаме историческа мисия, да не отварям сега дума по тези въпроси. Ето, тези въпроси никой не иска да отвори, поради простия факт, че отвориш ли ги, ти ще трябва да промениш средновековния начин, по който се гледа на културата в България. За да се стигне в един момент до отговор на въпроса, аз го поставям, само не го давам, какъв е смисъл да има Министерство на културата? При положение, че ти можеш да имаш няколко национални центъра за кино, за театър, за книгата и т.н., с което нещата, да, така се каже, цялата тази тежка раница, която носи това министерство, да олекне доста. И тогава се пита човек какъв е смисъл. Ама друго е, когато има човек, който е с ранг на министър, да се бори за средства и да защитава всички тези институции, за които вие говорите. Ако станат някакъв национален център, забравете ги, отпишете ги веднага. Аз поне така отличен опит мисля, че ще се случи. Ами то в момента, в който се заложи принципно в бюджета толкова процент или толкова част от процентите отива за национален център за книгата, примерно, какво, кой има да го... Той като бюджета за отбрана. Имаш 2% или 3 или 4, дай Боже един ден да стигнем, и край. Значи не трябва в културата всичко да е лично, за Бога не трябва да е партийно, ако може. Знам, че това са пожелателни неща. И най-сетне над тази система трябва да се опре, да хвърли едно много разумно, много хладно око, лишено от вазовско-възрожденски вопли. Да ви хвърля сега в коренно противоположно посока, тъй като с вас дискутираме водещите новинарски акценти от седмицата. Знам, че вие сте така със сентимент гледате към случващото се в нашата югозападна съседка Македония. Там се проведе и референдум. От една страна се чуват мнения. България помага много на Скопие по пътя към Европа и евроатлантическите структури. От друга страна пък има и други коментари, че България нищо не направи при преговорите с Гърция за името. В крайна сметка ние даваме ли си така яснота къде сме ние в този целия процес? Помагаме ли или стоим на едно място? Напоследък, тъй като все пак не съм в кухнята на нещата и слушах много уважавани от мен хора последно, ай сега да назовавам чужди медии при вас, интересни неща, гледни точки, хора, които са наистина вътре от десетилетия в проблема. И в край на краищата полярни са нещата.
В край на краищата аз продължавам да защитавам една моя, като историк, гледна точка, пък съм и участвал по времето на Костовото правителство всичките преговори. Аз не вярвам, че от обратната страна, т.е. от тата границата, ние говорим, разполагаме с добронамерени от една страна и второ компетентни за тази работа хора. От друга страна пък има много македонски граждани с българско самосъзнание. Те са моста между двете държави. Те са моста, не знам доколко ги използваме извън строението на паметници и спомена за войните и така нататък. Аз продължам, не знам, доста съм разочарован от това, което стана, защото както реакцията публичната, обществената реакция в Гърция, така и резултата от референдума показват, че ние с особено наслаждение минаваме през пунктовете да се печем в Гърция или отиваме да хапнем и пинем в съседна Македония, но всъщност не забелязваме, не отбелязваме, не отчитаме какъв дебел ров продължава да има между нас, както исторически, според мен, по отношение на менталитета, по отношение на възприемането един за друг. Културата е един от най-удобните мостове да се сближат двата народа. Тези пропасти и ролове, за които вие казвате, да бъдат зарити. Това се е правило като опит. Въпросът е, че в един момент, като се запее след това, след семинара в кръчмата македонско девойче, до третата ракия всички се прегръщат, след третата си вадат пищовите. Това е класика в жанра. Нрава е такъв на Балканите. Винаги в един момент някой вади един от тези аргументи, които би трябвало в 21 век европейски държави да не вадат. Тоест, вие си спомняте този прекрасен филм на Адела Пеева, чия е тая песен, нали знаете? Да, да. Изведнъж тя обиколи всичките Балкани и всичките казват, че тази мелодия е тяхна. Да. Това е ужаса и проклятието на малките нации, на държавите, които традиционно, уж спасително, гледат назад, смятайки, че възвеличавайки единствено и само миналото си, ще преодолеят неща, които чакат отдавна, тропат на вратата и всъщност вече забравяме и ние, все пак и ние не сме първа младост, забравяме, че утрешните и по-сетнешните млади жители на тия държави вече мислят по съвсем различен начин. Въпросът е дали ние сме ги научили да мислят малко по-модерно. Дано да е така, може би тези, които не са живяли под това, ако чето даже идеологическо робство, аз съм убеден българофил, но има една задължителна идеологическа дамга, която тегне все още над нашите поколения. Може би следващите ще могат по някакъв начин да го преодолят, ако до тогава, примерно, въобще съществува Република Македония. Да и в това не съм много сигурен. Да ви попитам, все пак навлизаме в последните 3 месеца на 2018 година, която започнахме с първото българско европредседателство. Това беше удобен повод да покажем нашите възможности на европейската и световната сцена. Успяхме ли в това отношение? Вие като човек, който, казахме, имате поглед върху развитието на процесите у нас и по света. Аз лично смятам, че и от опит го знам, европредседателството като всяка друга форма на формално лидерство, тя е в голяма степен, в край на краищата е един изключително сериозен опит за всяка държава или всяка персона, която се заема с това нещо. И за България беше един изключително сериозен опит на международната сцена. С всичките плюсове и минуси, и разбира се имаше и минуси, които и слава Богу не се видяха. Аз лично, примерно за съпътстващата културна програма, така и не разбрах много голяма част от нея, но не мога да кажа, че пък си много съм я следил. Но във всички случаи, според мен, не би трябвало да слагаме толкова голям акцент върху все пак един формален акт. Ако българин стане шеф на Европейската комисия, тогава вече отговорността би била, разбира се, казвам го шеговито на този етап, дай Боже, би била вече по-голяма, но смятам, че не сме се справили по-лошо от повечето европейски държави, даже с по-голямо. Не мислите ли, че на нас ни пречи има един вроден български нихилизъм? Вие казахте, че сте българофил убеден при това.
Аз пък ще ви цитирам... Въпреки всичко. Ще цитирам Станислав Стратиев, който казва какво е българската участ. Да се родиш в България сред толкова много други страни по света. Знаете тези приказки, хубава работа, ма българска, навсякъде е по-добре, отколкото тук, нищо не става от нас. Не ни ли пречи в това отношение именно този нихилизъм да отричаме всичко българско и родно? Разбира се, че ни пречи, но ние няма как да заобиколим този характер. Ние даже не сме, аз като кучкар да ви кажа, едно куче може да го научиш по някакъв начин да не хапе. Но рано или късно малко да му отпуснеш пояса, това е повода, и нещата отиват обратно. Ние даже нямаме тази школовка да се научим да мислим позитивно. И въпреки това, мисля, че немалка част от българските граждани продължават да стоят и да строят в тая държава, казвам го съвсем условно да строят, именно защото смятат, че си заслужава. Каквото ще да е, все още не са ни накарали да си дигнем цилиндрите и да напуснем от тук. Да ви кажа ли, общото, винаги е по-лесно било, така е патриотарския принцип, който аз ненавиждам, винаги е по-лесно да псуваш държавата си, отколкото да живееш в нея. Да, ами стой тук, живей. Нали? Не е ли по-лесно, както казахте вие, да ни накарат да си дигнем цилиндрите? Не е ли по-правилно ние да ги накараме обратното, да направят, че да ни оставят тук, да не искаме изобщо да си дигаме чоколата? Да има натиск от страна на гражданите към институциите. И това е немалък проблем. Ние никога и даже като граждани никога не сме формулирали точно кои сме ние и кои са те. Кои са ние? Айде, ясно е, че имаме много ясни разделения, София и всичко останало, център на София и всичко останало. Нали? Добре, това са дали е с кавички или не, дали е с усмивка или не. Но ние в крайна краища трябва рано или късно да разберем, че ние и те не може да се употребява един път по един начин, друг път, ако сме в тяхната партия, по друг начин. Или ако имаме проблем, да ги псуваме от сутрин до вечер, но ако нямаме проблем да кажем, не е лошо тая работа. Нали? Иначе паветата по граф Игнатиев са много хубави. Или работиш все пак относително принципно, в тая българска географска покрайнина, да кажем, да не кажа провинция, нещата винаги са малко по-условни и с повече отстъпки, но рано или късно трябва да разберем, че Европа и въобще цивилизования свят работи поне върху две основни оси. Едното е ред и законност, другото е отговорност и на първо място лична. Това да научим не е малко, ама не ни отърва. Мисля, че това е добър финал на нашия разговор. Завършваме леко оптимистично, с надежда. Аз ще се радвам и друг път да поговорим по тези по-общи важни въпроси за всеки един от нас, който си ги задава всеки български гражданин по няколко пъти на ден. Да ни намираме отговорите на тези въпроси е друга работа. Благодаря на Петър Стоянович, госта във втората част на темите. Така завършваме за днес. Довиждане, до следващия път, уважаеми зрители и слушатели.